Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Редник Веселинова и днес се явявам по служба. Преди време ви разказахме историята на един военен, който 14 години е отдал живота си на родината. И днес отново сме в Сливен, защото получихме и друг сигнал за неправомерно освобождаване от длъжност. 21 години работих в армията без никакви наказания, без проблеми. Изведнъж последваха няколко наказания и съкращения. Как се случи това? Проблема беше за това, че се обърнах към инспектората на Министерство на отбраната във връзка с проблеми с длъжностна характеристика и ползване на отпуски. От тяхна страна помощ нямаше, но това стана причина да вляза в очите на командира, полковник Любомир Вачев. Малко по-късно колежката ми заведе дело за отмяна на наказание, на което аз бях свидетел и което стана причина за нови наказания. Интересен е фактът, че и двете, които си позволихме да съдим поделението, в крайна сметка бяхме съкратени. Виновни ли сте за това, за което ви наказва? Колежката беше наказана за това, че си позволи да направи забележка на своя подчинена, която обаче е съпруга на началник щаба. Въпросната съпруга замеси и мен. В резултат на това и двете с колежката ми Росица Келевиджиева написахме жалби до командира. Разбира се, нашите жалби бяха неоснователни, а на мен ми беше казано от командира, че като съпруга на пенсионер е недопустимо да пускам жалби срещу съпругата на началник щаба. Този инспекторат защо изобщо съществува, при положение, че не защитава вашите интереси и никога не можете да разчитате на него? Ето и ефрейтор Илийков имаше същия проблем. В момент, в който е подал жалба до инспектората, влиза в очите на командира си и край. На мен ми е по-интересно колко от хората, които изобщо са подали някакъв сигнал до инспектората, още са на служба. Когато Русица Келевиджиева заведе делото за отмяна на наказанието, съдията в решението се беше записал, че в поделението се е получил тежък конфликт на интереси. Началник щаба и съпругата му работят заедно. Какво се случи, след като съда определи това като тежък конфликт на интереси? Дамата беше предназначена на по-добра длъжност, с по-висока заплата. Във всяко едно формирование ли се случват тези неща? За съжаление, прекалено често е. От много години работя в армията, с много колеги се познаваме, общо взето едно и също чувам от всички. 21 години в армията. И накрая? И накрая не нужен. Точно когато се увеличава щата, когато се назначават нови хора и се предполага, че и работата на финансистите ще се увеличи, се съкращават двама висшисти и се открива бройка за един среднист. А ние се отправяме към поделението, за да потърсим полковник Любомир Вачев. Добър ден! Поздрав от господари на ефира! Полковник Любомир Вачев търси. Трябва да го уведомим, но може да спрече камерата. Не може! Нашата камера няма копче за спиране. Ами ще му се обадят след малко. Сега ще се свържа с началник щаба. Подполковник Вачев. После ще изукат на... А ние Любомир Вачев търси. Да, той ще дойде. Скъпи приятели, изчакваме началник щаба. Но докато Ева си изчаква търпеливо, служителките на портала заключват вратата. Защо заключихте? Нещо се случва там, скъпи приятели. Ето, виждате, госпожата говори по телефона. Преди малко полковника беше тук. Сега изведнъж се оказа, че е до полигона. Текат преговори. Излязоха, за да ни кажат, че уж ще се видим с него след обяд, и след това заключиха вратата под носа ни. И докато се чудят как да се отърват от Ева, пристигат и други хора, които също се оказват заключени. Ми и ние това искаме. Заключиха ни. И ние това се чудим. Да почакаме секунда. И вратата се отваря. Защо така ми заключихте под носа? Влезат колегите. Заповядайте. Като се разреши. Ма защо така ми заключихте под носа? Това е военен обект, госпожо, нямате право да влизате. Тук пише приемна, а ние искаме с полковника да разговаряме. А телефонът продължава да звъни панически. Сигурно не е много приятно, господари на ефира, да навестят поделението ти. Ти вплитвам рамата и задават въпроси, не разрешава за това. А може ли поне да ни кажете, вместо да ни лъжете, че той не иска да разговаря с нас? Да ви отговоря на нито един въпрос. А, що? Аз не ви задавам въпрос, искам просто да знам за полковник. Натрапени са от вратата, затворя вратата, обаде ви се съм много минути. Добре, скъпи приятели, не ни разрешават дори тук отпред да стоим. Надяваме се това да не остане без да му бъде обърнато внимание от инспектората или пък от Министерството на отбраната.
Сега това от мен, Ева Веселинова, за Господари на ефира. Батальона се скатава за пореден път. Полковникът ги уволнява, служители реват. В армията уж не учиха на чест и доблест, а шефа на щаба дезертира само като разбра, че Ева го търси. Мале, виж как го търси. Срам обаче за инспектората, срам за българския пагон. Надяваме се ние, скъпи приятели, че единствения главнокомандващ не е съпругата на подполковника, наказал двете служителки. Очакваме реакцията от по-високите длъжности, защото поделението едва ли ще издържи още един штурм на нашия бригаден генерал Ева Веселинова. Браво, генерале! Браво, Ева!